трябва да прекусим тура и отиваме на острова. Както виждате, е почти пресъхнал. Може и пеша да се прекуси. Пускаме се в приключението, в търсенето на вода на острова и в ловенето на щука. Вечери намираме се на острова на прасетата, а той се казва така, защото гъмжи от диви прасета и гигани. Островът е дълъг 11 км, на широчина достига до 1-2 км. Тук може да се загубиш, а на нас целта ни е да търсим трофейни щуки в изостаналите локви или да спасим стотици риби, ако има такива пресъхващи локви. Както знаете, Дунава е пресъхнал с рекордно ниво в близките десетилетия. Никога не е имало такава суша на Дунав, спрели са дори и корабите. Десетилетия на саме нивото на Дунав и у нас, последствията са и за флората и фауната. Целта ни беше на острова да прекараме 24 часа, да преспим на острова, но след 2 часа го дават буря, времето се влуши и ще гърми и ще трещи, така че ако загърми и затрещи по най-бързия начин, трябва да тичаме назад към лодката. Тръгвайте с нас на това приключение. Очакват. Опа, нещо гръмна. Нещо гръмна, предполагам, че или плашат диви прасета, или гърмат браконьери. Много е опасно, хора, тук. Аз лично съм виждал прасе, колкото път съм идвал, толкова път съм виждал. Но това се случва октомври месец, когато лова е активен. Ако днес не успеем да направим риболов, утре ще се пуснем около острова с лодка, но за сега сме пеша в дивите джунгли. Значи, ти викаш от тука? Да. От тая час да минем пеша до тук, до тая лодка. Да, ще минем пеша от тука, но се качим в камък по-отгоре, защото тук е, предполагам, че кава. Помниш ми е някакъв? Да, ще дойдем от тази страна. Тука ли подгони? Обещах на детето, че ще му хвана козлодуйска светеща жаба, радиационна. Надявам се да не е крастава и да не ми стане нещо. Който хване най-малко штуки, изяжда жабата. Съгласни ли сте, пичове? Съгласни. Миналата година по това време тук спасихме около 100 риби. Тук беше пълно с шарани, каракуди, костури, штуки, всякакви риби, но сега е пресъхнало и ги няма. Успяхме да ги пренесем в Дунава. Гледайте видеото, много е яко. Продължавам. Ето ги следите от прасето. Виждате, е това му е копитцето. И тук още едно. Какви други животни има тук? Какво се вижда? Дива котка, прасета. А какви са тия чакали? Имаше отпред, но след нощно време е пълно с чакали. Ще ги видим ли, ако останем през нощта? Да, пишете долу в коментарите, искате ли да останем през нощта, да нощуваме и да видим чакалите. Лисици им. Оператора, какво ще кажеш? Да. На този остров всичко е трофейно. Вижте каква мида. Штуките са трофейни, мидите са трофейни и дивите прасета са трофейни по 350 кг. Да се надяваме, че няма да ви покажем такова прасе. Хора, за праска як дъжд, а лошото е, че в следващите 3 часа го дават още по-як дъжд и грамотевици. Надявам се поне прогнозата да не се запознали за грамотевиците, защото ще стане страшно. Ние тук сме само около дървета. Навръщане назад няма, а назад са по-високите тополи, така че колкото повече се връщаме назад, толкова по-зле. Ай. Ай, бръмнено. Бра, малки ли са, бе, Ники? Май, тука ми излезна и ми клюпна баш пред приемката. А, штука, първата штука, браво, бе! Добре, да не ти забият това, бе! Че да не ми забият. Ето я, хора, първото штукле. Още не са се активизирали големите штуки, но вече имам удар. И тая така е раздрана. Дребно штукленце, 300-400 грама. А дойдохме тук в зоната на костурите. Сега ще слезаме и ще се пробваме да хванеме. Някоя риба тук, обаче тук е доста дълбоко. Забрай си кутията. Тук ли спасявате капото, пичува? Е, това е рибата, която ще търсиме утре, само че ще търсиме доста по-големи. Това е разпера. Ето я сребърната дунавска стрела. Най-бързата риба, обаче е дребна. С цопването го взе. Да. Смятай. Двамата ловите на едно и също. Ага. Какво е това? Само бъчър, ама малкия. Браво, бе, тигри. Пусна. Това
А, не, тук е. Аз си мислих, че се откачи човек, а тя само такова, само е буф, заби и след това тръгна към мен и си помих, че се откачи. Ей, поне се заби с втората тройка. Клеш, искаш? Да. Ето го, щуклето удари на шорт био. Я гледай какво намерих. Ти поръча ли си от тия новите малки? Не. Е, те свършиха за 2 дни, 6-5. Ти успели ли да си вземеш? Взех си, да, един за разпера. Един малък, браво, къв, е такъв ли цвят си взе? Не, един друг. Прозрачно, едно бежево такова беше. Е, аз за разпер имам едно друго. Кое бе, онова къде ти го подарих ли? Е, онова е къде. Големия. Миро, я снимай отблизо как ще ми забия куките. Ето, там е смешно това. Е, сега имах още един удар. Обаче се откачи, но пак беше дребно. Тук са 23 см. И ги ловим на шорт билчето. Пробваме, ще увеличим размера, обаче тогава ще изгубиме кълванетата и на дребните риби. Първо си поиграваме малко, си начешаме крастата с дребаци. И след това отиваме за големите топани. Разперчето е влезало в Дунава и след като канала се е откъснал от Дунава, си е останало. Чувал съм за язовир в България, който държи разпери по 7-8 кг, обаче са невъзможни за хващане. Има ги и в затворени водоеми, освен в реките, и стават чудовищни, но са много хитри. Защото буквално в течението е сложно. Е, затова не трябва да има никой от тази ви страна. В течението е сложно да ги хванете, а какво остава в спокойната вода, където виждат абсолютно всичко какво се случва. Ей, тая е хубава! Браво! Ей, отдалече ми се видя, тая май е най-голямата до момента. Я? Уха, браво бе! Това вече си е истинска мерна штука. Така сигурно ще я щупиш, да знаеш, правиш обратка него. Да. Еми, пусни си кордата, да. Това е дръпнал, по средата ми сега. Даже малко това си стоят. Е, такива ли ники сте убили? Да. Е, как бе, ти къв штукар си, ако не можеш да изкачеш. Аз съм разпереджи. Оп, леле, как ме чукна, брат. Ето го е, ето го батко е. Его е, удар. За тия ли костури ме доведе, бе, Ники? Ето страхотно трофи костурче, точно колкото при мамката. Айде да го връщам обратно. Хора, тук точно под нас има следи там, където се е рови от дивия глиган. Вижте за какво става въпрос. Насякъде има следи и ето това, тук се, ето това, тая дупка, тук където я видите, е се рови прасе. Рибите са дребни, може би трябва да изчакаме да захладнее още може би 1-2 месеца. Хубаво температурите да паднат около 5-10 градуса и ще се раздвижат и големите баби. За сега само дребаци. Дъжда ни понамокри стабилно, но май бурята леко ни поотмина да чукнем на дърво. Продължаваме още по-навътре в острова да видим какво се случва. Оп, ети. Оп, ети. Ето я рибката, хванахме удара. Както вика Миро, аз виждам как ни гони. Удра ми един път, тръгва ми последва. Вика Миро, изчакай малко да снимам. То не, изчакай малко. Твич и удар на бета-шадчето. Най-накрая си намерих биячка за тука. Знаех, че бета-шада ще ми донесе късмет. И ето. Тук-що ми подгони още едно штукле. Обаче... изкарах при мамката отгоре и не успя да я удари. Оп, още една. Удари го. Бета шада хора определено го харесват на паузата, направо го отнасят. Да, бета шад, чето ще... ох, удари го. Блъскат го, обаче са много мънички и само го блъскат. Вижте тук дерогите от зъби. Два удара, човек, две штуклета. Едната е там по средата, едната е тук до нас. Глей са. Виж, туклета, аз се чудя защо воблера ми като заспяне на паузата и го гледам как излита от само себе си, а те го удрят, е тия бебенца. Само гледам как застава бета шада на едно място, при което дум, и се измества 30 см, обаче няма риба. Ето защо. Още една.
тук ги набарах детската градина и с бета шада секо мятане удар. Тук секо мятане удар, човек. Откачи сега, беше като хлущо. Почна да гърми зверски хора и стана притеснително. Това е да ловите на диво и екстремно място. Винаги когато гръмне, хвърляйте въдицата. Никога не дръжте въдицата. 3 на риба, брат, аз не мога това. Уу, знаех си. Знаех си, че това ще сработи. Иде ли че има смисъл? Знаех си, брат. Тук трябва агресия вече. Влизам в джунглата. Тук потъвам. Любимата ми примамка и рибата е най-голямата, която хванах. А? Помощ. Е, помощ аз. Тя затъна рибата. И аз затънах. Рибата избяга и примамката избяга. А това ми е слаб локър, дето повихла враците с него. Първо мятане с слаб локър и бъл! В нищото. Е там средата. Е, сега ви оправих. Тук буквално потънахме. Нищо, че изглежда, че е трева, обаче се оказа брутална вода. Общо взето се прецакахме, че минахме от тука, а не от другата страна. Мадафак! Абе, как стигнах до там, бе? Там, отдолу. Аз затънах. Дай ми кръчка. Ето, ако не сте виждали плаващи пясъци, вижте плаващ такава. Затъваш, тръгваш с единия крак и изтъваш с другия. Внимавай да не ти остане обувката там. Извади ли? Една. Чисто нова. Другата затъна още по-надълбоко. Въпросът е, ако си сам, какво правиш? Затъваш с всяка изминала крачка повече и повече. Аз съм оператор на българския Bear Grylls. Ти си взел само биячки. Ей, откъде имаш такива шортбит? Е, този свят, хора, е уникален и го няма никъде другаде. По-готин е от лайма. Гледай. Шортбил 7-8. Виж какъв има на въйцата. Той е, да, още по-добър. Ей, това ли е биячката, дето я няма никъде? Това е урочо. Да се пробвам ли да ти я намеря така? Аз имам. Колко имаш? Два. Всичките? Да. Пробва ли го това? Пробва го, да. И два пъти ми удари на него. Едната е такава беше. Да. Хора, помните ли тие закуски, дето ги продаваха в училище? Миро вика, не взимай, ама Саша оцени пицата. Верно. Посредата на острова няма хоремак и няма откъде си купите нищо. Да не говорим, че имаме 2 часа само докато стигнем до лодката. Така че тая пица тук е животоспасяваща. Дъжда явно, че няма да спре, но поне това дано раздвижи штуките малко от малко. И да дигне някоя бабица, ако не отиваме, идваме след месеци и избиваме зъбите на големите. Ако искате да гледате големи штуки от острова, може да видите линка долу в описанието или е тук на инфото. Е, това са прески следи на прасе. Щом прасето е не става за риба. Всичко е водорасли. Това поне е хубаво, защото не са изловили рибата, а тя се крие в шавара. И трябва като спре дъжда и штуките да полудеят, да напълни водата с кислород и рибите да се раздвижат, защото, както виждате, вали яко. Е, това е рай. Колегата там се опитва да се скрие с якито. Той си направи една шапка от кутията и отиваме, но по-мокри няма как да бъдем. Как е водата? Студено ли е, бе? Чай! Я викам, просто ще плувам. Това е открито, бе. Ето,
Какви честити, аз я отгоре я видях как му взе. Честити водорасти, ама това нашето кле. Как се оплаши там? Който? На 7 осмиците ли? Да. Браво, бе. Горе да. Ете, ете. Браво. Ти ги разбира. Браво, още една. Супер си. Направо ги смачка. До една след друга. Хвално два каста, две риби. Браво! Тъй като ти казах, че малкият те удари на нула и ти взе чефара. Виждаш туклетата тук, каква готина окраска има, такова жълто маслено зелено. Тая вече е мерна около 45 см. Бъде странното. Като медуза е, ама не е медуза. Стига, бе, мърда! Викаш блатна медуза. Хора, пишете в коментарите какво е това. Какъв е този прозрачен червей. А, да, барбар. Барбар с пол. Да, му е на Ники, що ме е неговата. 14,80 С фурокарбон в пол. Туйчари, риболова на острова приключи. Сега тръгваме към лодката, защото продължава да гърми. Успяхме да хванеме по някоя рибка. И момчетата се представиха добре. Хванахме по някое щукле, костурче, но за съжаление ги нямаше големите щуки. За тях ще дойдем есента или зимата, когато изгладне яца. Има прекалено много каракуда и шаранчета във водата беше пълно. А жабата Васко, не знам кой трябва да изяде, но със сигурност не е малкият твичър, защото той хвана най-много риби. Той хвана 5-6 рибки. Е, май баща ти трябва да изяде жабата, ама той не беше като схванахме бас. Май фотографа. Ники, яде ли ти се Васко жабата? Не го ли питаш? Не, не. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката. Защото иначе няма ви излезе видеото. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.